Значи преработка, това е когато искаме да подменим, имаме една врата, която е солидна, например, солидна врата, хубава, здрава, и искаме да преработим въобще, да заменим един тип брава с друг тип брава. Да кажем, имаме касова ключалка, искаме да сменим бравата, да минем на патролен механизъм. Образно, нали, принципно казано. Тогава, съответно, се преработва цялото легло на бравата. Нали, бравите не са еднакви всичките, тогава се налага доста сложни преработки от един стандарт към друг стандарт. Да. И това е на место се приспособяват в смисъл най-близък размер брави, според изискването на клиента за секретност, за надежност и се предлагат видовете брави, които могат да станат и се работи по вратата, нали? Съответно да има основно здравена и добър външен вид, който се приключи с преработката.